I want to stay here with you under sunny skies, looking in your big brown eyes. Time goes by, but my heart stays true. Това е малката ми дъщеря Калина. Докато нашата кака ходи на детска, ние с нея много обичаме да четем книжки и да играем с играчките на каката, защото разбира се са много по-интересни бебешките. И за мен на първо място е важно тяхното здраве. Най-важното, което е, нали, да изготвим хранителен режим и здравословно меню, като включва достатъчно плодове, зеленчуци и изобщо полезни храни за тях. Като задължителен компонент в нейното меню, разбира се, и адаптираното мляко. Към млечна напитка сме се насочили към Nancom Fortis 3, тъй като мои приятелки ми препоръчаха и след това наистина освободихме в качествата и сме изключително доволни. Тя не заспива без това мляко, по едно шише, някой път даже и по две пие и второ през нощта. За мен млякото наистина е много важно за нейното развитие. С него съм спокойна, че тя получава необходимите си количество витамини, минерали и полезни вещества, както и съм много доволна, че благоприятства добре на храносмилателната и система, което е много важно, редовното изходене до туалетна. И така, то се е превърнало в част от нашето ежедневно меню и нашето решение наистина за спокоен сън. Make it last, make it last. I'll take my time and...